Знаеш ли, коя е най-желаната комбинация в Пловдив? Сега ще те изненадам. Всеки иска мечтания дом, но какъв е той за нас? Аз съм Ваня и направих проучване за теб и сега ще ти разкажа. Сега ще продължим с проучването. Добър ден! Добър ден! Може ли да ви задам един въпрос? Разбира се, за какво става въпрос? Да ви попитам, какво търсите в идеалното жилище? Първото, в идеалното жилище трябва да е тих квартал. Второто, да има много добра гледка. Хола да е достатъчно голям за семейни събирания. С голяма тераса, добра визия, тих квартал. Благодаря ви, господине. Хубав ден! Хубав ден, довиждане! Благодаря! И нека продължим с нашето проучване. Добър ден! Добър ден! Извинете, може ли да ви задам няколко въпроса? Добре, кажете за какво става въпрос. Какво точно се търсите в идеалното жилище? Аз съм с малко лица, имам много изисквания. Едното е да има голям хол с бокс. Другото е да има гледка към планина, а не към съседния блок. Също така трябва да има хубава удобна баня, мокри помещения и две големи спални за деца. Може да не са много големи, но две отделни стаи за двете отделни деца. И да е широко и удобно. Чудесно! Много ви благодаря! Хубав ден! Всичко добро, лек ден желая! Явно истината е, че идеалният дом е този, който пасва точно на теб. Аз съм тук, за да го намерим заедно. Обади ми се!